По случай 80 годишнината си, художникът Константин Дончев подготвя изложба в художествената галерия в Силистра. Ще бъдат изложени 60 платна, рисувани през последните няколко години. По образование Дончев е икономист. Професионално с рисуване започнал да се занимава късно, на 48 години. Някой път съм си мислила, че съм започнал на време някой да ме откри, да ме насочи. Тая енергия, младежката енергия, ще да я ползвам за тая работа. Но от друга работа пък нямаш да имам този житейски опит. Мисля, че това пък ми е дало някое друго богатство в житейството, което да го по някакъв начин ще участва в изкуството ми няма начин. И сега забелязвам, че много мои колеги, които са завършили художествена академия, с тях те много са едностранчиви. Абе, има технология, която трябва да я знаеш, това им помага на тях. На мене ми е липсва и дълго време съм го учил това нещо. Въпреки, че през годините има десетки изложби и много награди у нас и в чужбина, Дончев с усмивка казва, че художник къща не храни. И никой не се интересува от тая работа да гаде. Този човек с каси купува бои, от който пък аз съм една минимална пенсия и всички пари отиват там. Е, това е. Но това е въпрос на избор. И решаваш, или ставаш, това не става. Вземеш да правиш тия сметки, ама, защото има някой ме питат, добре, ама не, че печели са от тая работа. Игам ли са печели и той са чуди се. Как те, що се занимава с това? Макар и на преклонна възраст, художникът все още успява да бъде актуален. Последните ми две картини са всъщност, едната е за човек за затворен карантина. Съм се опитал да покажа, нали, как едно усещане такова, нали, на човек, който е затворен. И другото е пък за евакуацията, една жена с количката на детето в една стая. Нали, току-що пристигнала, изседнала на леглото. Юбилейната изложба на Константин Дончев ще бъде открита на 21 април.